Намира се място, където въздухът ухае на борове, птичите песни огласяват утрото, а единственото, което чувате, са стъпките ви по мека горска пътека, а природата ви обгръща с тишина и покой, познато само на онези, които търсят уединение. Останете с мен в това видео, за да ви разведа на 3 уникални места около Белоградчик, на които ще останете без дъх. Водопад Бялата вода. Ако се намирате около село Сакевци или сте поне около региона на Белоградчик, бих ви препоръчал да посетите водопада Бяла вода. Той е само на 31 км от Белоградчик, като стигането до село Стакевци е асфалтиран, а пътя до водопада е черен. Мястото е обкръжено от зеленина и чист въздух. Водопадът е висок 10 метра, местоположението му е доста впечатляващо. Водата се изсипва в малко езеро. Ще се ориентирате по маркировките, които ще ви отведат право там. Теката минава и през някои малки мостчета, по пътя ще видите както прави, така и стръмни отсечки. Но спокойно, не ви трябват предназначените за такива маршрути обувки. Мястото е подходящо за пикник, отдих и разходка сред природата. Язовир Дъбравка. На 6 минути от Белоградчик се намира язовир Дъбравка. Скритите сред меките гънки на северозапада, сякаш пази своето спокойствие само за тези, които знаят къде да търсят. Ще ви посрещне тишината, място на което да си починете. Мелодията на щурците и лекото плискане на водата по брега ще ви обгърне и успокои. Мястото е заобиколено от зеленина и е доста приятна обстановка, подходяща дори и за риболов. Пещера Венеца. Остана скрит от всяко човешко око, пещерата Венеца ще ви отведе в непозната досега красота. Намирайки се край село Орешец в община Димово на 14 км от центъра на град Белоградчик, като пътуването от Даскола отнема 23 минути. Преди пещерата има паркоместа, след което ще вървите пеша в 10-15 минути. Пещерата е богата на пещерни образования, като скалактити, сталагмити, хелектити и кристали. Цялата тази приказка ще ви остави без дъх. Влизането става само с каска, а придвижването по специално изградена метална пътека, съоръжена с рампи и стълби, които предотвратяват хлъзгането, ще ви водят през пещерата. Благодаря, че гледахте и до нови срещи!